Интересно ми е дали гербаджиите са тук. Няма никъде нищо няма. Тук владее турци, гербаджи и мербаджи. Всичко от Туркия, великата сила. Това е. Ай, ги отсреща. Дзънкани глави, ямуци, чуймета, всичко е тук. Докаране от Разград, от майка с путката. И като идиш на парка, всички скамейки, шадравани са заети от тях. Семки, рачки, секнато харля, фасови, все едно, че са яли биби по скамейки и по такава. Дойдеш след къса. Ги регистрират за изборите, да? Ама де да ги знам какво ги правят? 6 месеца. Ето сега иде на парка, дето на пазара, дето е шадравана, същата работа. Значи депесарите печелят изборите. Не ги знам какво печелят и какво правят, обаче всички дипломати са турци. Тук е на турско заведение, и чик-чик даш, цяла вечер върват скамбили, играят табла. Джарек, о, си пием гидине, гел. Пенчек, оп, сега, сана гелдим. Джингър. Българите седна да играят карти, дойдеме, рето изгони ги. Турци играят, не могат да си там. Тя не могат да изгони. Заведението било турско. Картите турнати вънка, на тротуара, таблата, играят, никой не е пука на кура. Тяно. Свободата за тях, правата за тях, българите дърт кур, без разширени вени, мазан.